Ето е пепиротката. Парнасиус. Мнемозине. Ами да, стана хубава. Много хубава пепирода. От семейството на... Тя е близка до Аполона. Парнасиус Аполо. Това е черен Аполон. Парнасиус Мнемозине. А иначе са от семейството на махоните и лястовичето опашка. България има 6-7 представители на това семейство и са много красиви, редки атрактивни пепироди и са защитени от закона за биологичното разнообразие, така че ви снимам черен Аполон. При аполоните това е характерно, че има и прозрачни части от крилата. Освен, че са примерно този бял и черно, има и прозрачни части на крилата. Аполонова пепирода Парнасиус Мнемозине. Разкошно, разкошно видео. Стига толкова. Благодаря, довиждане, приятели.